Сиска много бисъм. С къската. Кексчета. Да. Каква Да. храна? Добра храна. Домашна. Домашна. Ради се казва. Почвайте. Или мама ти се прави с много любов. Израдвам тебе. Посепки. И изненада, разбира се. Много ти любов моя. Много ти обостарес. Сега на зобите, приказки. И с себе ти на много сме завеси. Аз обяснях прасни добри храни. Край на въпроса. Любов моя и сам. Благодаря ти, любов моя. Ти, Ох, на мамо. мамо. Дай, това Обичам запускай, те, говори. мамо. Как Благодаря ти, мамо, как? Да, любов моя, говори? да. И пиши. Браво, Знаехме, мамо. че говорили. Вижте какво става.